Чудите се, кои са любимите процедури на вашите лекари от Дермак. Сега ще попитаме малка част от тях и ще разберем как те биха се възползвали от промоцията 50% в Дермак. Хайде с мен! Здравейте, доктор Малев. Кои са вашите любими процедури и как бихте се възползвали от тях на 50%? Със сигурност любимите процедури са ХАО, апаратна процедура, повлиява всички слоеве на кожата, невероятен резултат и всички биостимулатори, които предлагаме. Моите любими процедури, които предлагаме в клиниката, са със сигурност BBL и Skin Booster за перфектния Summer Glow. А вашите, доктор Клакова? Моите процедури, ботулинов токсин със сигурност и онда процедурите за тяло. Извинете, а вашите любими процедури кои са? От апаратните със сигурност Палмар, страхотен лазер за текстура и белези, а от инжекционните със сигурност MCT екзозоми. А на вас? От толкова много въпроси дойде и моя ред да кажа моите любими процедури. На мен любимата процедура ми е Pico Discovery в комбинация с профайло за глоу и добра текстура. Също така, за свеж поглед бих препоръчала Yaw Pro Young Eye. Чао!